Книгата на пророк Малахия. Малахия живее 100 години след края на Вавилонския плен, а първите му читатели са израелтяните, които по негово време населяват столицата Йерусалим. Храмът е възстановен десетилетия по-рано, но нещата не се развиват добре. Припомнете си разказите на Ездра и Неемия. След завръщането си от изгнание, израелтяните хранят големи надежди. Настройват се да възстановят храма и градовете си. Очакват изпълнението на пророческите обещания. Представят си как Месията най-сетне ще дойде да обедини Израил и да установи Божието управление със справедливост и мир. Но не става така. Новите жители на Йерусалим проявяват неверие досущ като своите предшественици. Градът е белязан от бедност и беззакония. От книгата на Малахия виждаме колко покварено е това ново поколение. Текстът ни представя поредица от спорове. В повечето от тях Бог прави някакво изявление или обвинение, след което израелтяните реагират с възражение или въпрос, а после Бог отговаря и слага точка на спора. И така 6 пъти. Първите 3 диспута Бог изобличава покварата у Израил, а във вторите им подсказва как смята да се справи с този проблем. От начина, по който израелтяните се препират с Бога, оставате с впечатлението, че изгнанието не ги е променило кой знае колко. Сърцето им е все така закоравяло. В началото Бог казва, че все още обича своя заветен народ, въпреки проявеното неверие. Израил обаче троснато пита: «По какво се вижда, че ни обичаш?» А Бог им припомня с какво благоразположение на времето е предпочел да подари заветните си обещания на техния прародител Яков за сметка на брат му Исав, чието потомци са останали пустинно скитническо племе. Спомнете си разказа в Битие и в книгата на Авдий. Още в първия спор се вижда колко мнително се отнася Израил към любовта и верността на Бога. В следващата част виждаме сериозен проблем с втория храм. С презрението си към Бога те оскверняват светилището. А те питат троснато: «В какъв смисъл те презираме?» А в отговор Бог изтъква, че те му носят само болни и нечисти животни за приноси в храма, което е показателно колко малко го ценят и почитат като създател. И проблемът не е само в народа. Същото е отношението и на свещениците. Не само търпят този вид прогнило поклонение, но и активно участват в него. От първия до последния човек в Израил са обхванати от неверие. В третия спор Бог обвинява израелтяните в предателство срещу него и съпружеска изневяра. Естествено, те отричат. А Бог изтъква пряката връзка между поклонението пред идоли и ръста на разводите. Немалко израелтяни си взимат жени от други народи и постепенно усвояват в домовете си техните религиозни практики. Спомнете си Неемия 13 глава. А според Малахия това довежда до тревожна вълна от неоправдани разводи. Хората не виждат особен проблем, но пророкът отсича: «Не може! Така нарушавате завета с Бога!» Следва втора поредица спорове, в които Бог се заема с бунтовното им отношение. «Защо ни е обърнал гръб?» се вайкат израелтяните. «Къде е сега Богът на правосъдието? Светът е пълен с неволи и пороци, а той сякаш не хае за това». А Бог отговаря, че ще изпрати вестител, който ще подготви хората за собственото му идване, когато настъпи Господния ден. Бог ще се спусне като пречистващ огън, за да изгори всяко идолопоклонство и разврат и злина. Ще претопи народа си като злато, докато останат само верните. В петия спор Бог ги зове да се завърнат обратно при него. А израелтяните питат: «Къде по-точно искаш да се върнем?» Тогава Бог слага пръст в раната. От егоизъм те са спрели да принасят десятък от доходите си в храма. Сега, думата десятък означава 1/10. Ежегодно всеки израелтянин е длъжен да внася 10% от дохода и добива си за издръжка на храма и свещениците. Практиката е описана на няколко места в Тората. От книгите на Малахия и Неемия обаче знаем как израелтяните са занемарили този дълг, поради което храмовият комплекс бавно се разрушава. Затова Бог ги предизвиква. «Искам да ви благословя изобилно», им казва той, «но само ако ми бъдете верни». В последния диспут израелтяните негодуват, че няма никакъв смисъл да служат на Бога. Край тях има зли и арогантни хора, които преуспяват,
а Бог не си мръдва пръста. И тук за пръв път в книгата Бог отговаря повествователно. Разказва за верния остатък в Израил, хора, които изпитват боязън от Господа и обичат да се събират и да обсъждат как по-добре да го почитат и да му служат. Бог повелява тези хора да бъдат описани във възпоменателен свитък, та всеки, който го чете от тук насетне, да си спомня за характера и обещанията на Бога. Тук Малахия ни намеква колко скъпоценни са свещените писания. От една страна ни напомнят Божиите дела в миналото, а от друга ни вдъхват вярност и надежда за бъдещето. Така стигаме до заключението на книгата. Авторът се връща към някои образи от четвъртия спор относно идещия Господен ден и ги доразвива. Бог е определил конкретен ден, когато неговият небесен огън ще отстрани всичко нечисто от заветния народ. Сега обаче Бог добавя как ще изглежда бъдещето на верния остатък. За тях Господният ден не е заплаха, а е повод за радост. Ще бъде като утринно слънце, чието лъчи носят изцеление, живот и надежда. И това е краят на тези няколко диспута. Но книгата съдържа и още един епилог. Последните 3 стиха изглежда сякаш играят особена роля като своеобразен заключителен послеслов не само за книгата на Малахия, а и за двата големи сборника до тук – Тората и пророците. Най-напред се казва: помнете закона, т.е. Тората, на моя служител Моисей. Тук се включват разказите и заветните постановления от първите 5 книги на Библията. А после виждаме следното обобщение на пророческите писания. Ще изпратя пророк Илия да обърне сърцето на хората преди да настъпи великият Господен ден. Този послеслов обобщава Тората и пророците като единен разказ, който гледа с очакване към бъдещето. Бог е изкупил своя народ, но Израил му е обърнал гръб с бунтовно и втвърдено сърце, потъпквайки заветните постановления. Ала писанията предвкусват как някой ден Бог ще изпрати нов пророк, подобен на Моисей и Илия, за да изцели закоравелите сърца и да възстанови Божия народ. Спомнете си неговите обещания в книгите Второзаконие и Еремия и Езекиил. И така според този заключителен послеслов, Бог ни е подарил свещените писания, за да ги четем и изучаваме с молитва. В тях се разкрива истината за себичното и греховно състояние на човешкото сърце. Но наред с това, писанията обещават, че един ден Бог ще изпрати вестител и лично ще дойде да се разправи с злото, да възстанови своите хора и да донесе изцеление и справедливост. И именно за тази надежда става дума в книгата на Малахия, както и изобщо в свитъците на Тората и пророците.